И какво става, хора? Самаро и днес ще играм томбата в Ендербет, защото вече ударих 600 на абоната. Та да. Копираме линкът. Има в YouTube Random Comment Picker и цъкаме от Comments. И нека видим сега кой е победителят. 1, 2. Пинко Биолова. Запис Росен Василев. 9, аз снимам в Skype, така. Ник Пинко Биолова. Така, добре. Сега ще гледам и резерва, ако не ми отговори до един ден. Нали, ако не ми отговори до един ден, давам наградата на друг, т.е. томболката. И нека видим сега резервата. QRBG. Запис QRBG. Skype нямам. Добре. Ето я резервата. И добре, хора. Доста кратко клипче, но все пак теглим томбола. И само така имам канал на Flame, защото му помага с банерите. И аватарите там и едни други простийки за канал му. И така, хора. Чао!